И здравейте всички от VBOX 7, аз съм Gameplay, долна геймър, днес ние млад. Не знам точно кой епизод следващият на FIFA 07 Manager, мога с оборот на Blackburn. Или Blackburn, както искате така, както искате така наречете. Да, от английската висша лига сме. И сега ни предстои матч като гости на Man City. Двата състава, миналия матч победихме. Малко трудно, но победихме. При доспите се класирахме от втори раунд нагоре. Рейд сега. Той подава към Бентон. Бентон изгуби. Знаем, че Ман Сити са съперник, който не трябва да се подценява. Много ни ни върви в лигата, освен не за английска па в нашата си лига. Ето виждате един наново в полза на Ман Сити. Открива резултата, обаче Бари. Право на Бари. От сега. И ще се пробваме да направим обрата. Гамст. О, какъв шанс тук за Гамст. Топката му обаче беше спрена точно преди да... Бентон. О, гол. Бентон прави резултата 1 на 1. 16-та минута, какъв обрат. Номер 11, Бентон обръща резултата, смисъл не го обръща, връща гола за нашия отбор и прави нещата все едно започваме от 0 на 0. Обаче е доста добре според мен. О, тук много шанс за футболист на Ман Сити. И да, но не успяха този път да направят нищо страшно и да затруднят нашият страж Фридъл. Тук, защо? Камара. Отново грешен пас на Камара. Тук отново шанс Фридъл се намесва обаче. Вратарят е нужно да се намесва, иначе ще си патим. 33-та минута. Резултатът отново е 1 на 1. След гол на Бари. Още в самото начало на матча, още първата атака на Ман Сити. Той направи резултатът 1 на 0. След това Гамст му отвърна, но с попадение. Тот. Грешен пас на Тот, беше прекъснат от футболист на Ман Сити. Тугай. Гамст. Бентон сега. Мокоена. Какъв шанс тук за Мокоена? Просто, защо така се изложи Мокоена? О, това е гол. Отново Ман Сити бележат. Балотели. Марио Балотели прави резултата 2 на 1. Полза на Ман Сити. Ман Сити са отбор, който има много добра атака и тази атака няма спиране. Край на първото полувреме при резултат 2 на 1. Ние се връщаме отново за втората част. Продължаваме. И сме пряко по геймплей долу на Gamer TV. Е, не, сигурам се. И тук, какво разбъркане там? Бентон се бори с няколко играча, обаче го разиграват като маймунка сега рейд. Голмайстора Гамст. И Бентон отново. О, това трябва да май доспа. Доспа за нашия отбор. Гамст отново за топката, удари гол. Безпощаден Гамст прави резултата 2 на 2. 59-та минута. Много добро попадение на Гамст. Невероятна доспа. И много добре изпълнена. Без пощада към вратарчето на Ман Сити. И сега какво ще стане? Дали ще има отново брат голмайстора Бари? Тук тъч полза на Ман Сити.
ще продолеем този отбор. Ще продължим мечтите си напред и нагоре. Или отново ще загубим, макар че предните два двобоя са ни печеливши. А по-предния е загубен с 2 на 1 мисля, че. О, какъв удар на Ганс тук. Плътен хубав удар, обаче точно от ъгъла. Стрелято е Нилсън. Ганс тук спрян. Възползват се от всякакви възможности Ман Сити. Както и аз се опитвам да правя това. Опитвам се да спирам атаките на Ман Сити, но виждате, те са доста, доста много добрички. И имат техника, с която ме минават от всякъде. Извеждат пасчета, масчета, всичко. Контратаки си правят и ме надиграват. Това е Ман Сити. Сега Бентон. Този матч е много важен за, мисля, че за нашия отбор. Сега Гамст. Дали ще може да направи нещо Гамст? Изложи се Гамст този път. Ото, какъв шанс за Балотели да направи резултата? 3-2 в полза на Ман Сити. Но не успя. Топката ни отнета, поне ще се гордим с това, дори че сме изкарали равен. Макар че заслужавахме да ги бием. И това е край на матча, 2-2. Ман Сити, Блекбърн 2-2. Дано ви е харесал този клип, аз бях геймплей Дона Геймър, чао!